обстановка. Въпреки това ние имаме повод да се събираме за хубаво. И хубавото е всъщност повода тук е Деян Петров и неговото изкуство. И бих искала да дам думата на Юрий Дача да каже няколко думи за него. Наистина е хубав повод, който ние съм правил. Аз знам, както всички вие, че смисълът на една първа самостоятелна изложба е едно запознаване с публиката категорично на един художник. Изглядваш. И сега не е една самостоятелна, както ви казвам, изложба, но значение къде е една изложба, първата самостоятелна изложба. Тя е в едно прекрасно пространство, в което сме се събрали, гостоприемно, отворено и мисля, че то също по-възражда. Приятно и по-по представяне. Много благодаря, че се ангажирахте с откриването и с заснемане на изложбата. Много благодаря на Мишел като домакиня, която ми предостави тази никак не малка зала, която беше предизвикателствена да се изпълни. И съм изключително благодарен на моите близки приятели, които страшно много са ми подкрепили. Thank you.